Не бихте оставили буклука да се разлага в къщата ви, нали? Е, да го оставите в тялото си е също толкова опасно. Ако не ходите до туалетна по 2-3 пъти на ден, дебелото черво ще задържа по цели 4 кг отпадъци месечно. И те могат да бъдат причина за умора и отпадналост. Представяме ви Dual Bioactive Detox. Формула, базирана на натурални съставки, която действа в 3 стъпки. Прочиства по естествен начин, докато повлиява ефективно цялата чревна флора. Намалява възпалението благодарение на куркумата в него и обновява естествените защитни сили на тялото, за да може трайно да ви помогне да се почувствате леки и енергични. Формулата на Dual Bioactive Detox е революционна комбинация от пробиотични натурални съставки, които улесняват храносмилането. Те спомагат регулярното изхождане, детоксикират тялото, дават енергия и укрепват цялото благосъстояние. Ще почувствате разлика още от първия прием и ще се погрижите за чревната си флора. Dual Bioactive Detox е решение, което включва пробиотични регенератори на чревната флора, за да прочисти, да облекчи възпалението и да детоксикира дебелото черво. Благодарение на детокс, сега съм нов човек. Сега се изхождам редовно. Газовете и дискомфорта изчезнаха. Когато имаш ставни проблеми, първо трябва да се детоксикираш. Прочистете се с детокс и ще видите как проблемите ще отшумят. Коремът ми се прибра и дори свалих няколко килограма. Стомахът вече не ме притеснява и свалих 7 килограма. Поръчайте вашия Dual Bioactive Detox сега. Опаковка достатъчна за цял месец на достъпната цена от 39,90 лева.